материал. Спокойно. О май гад, музика. Те ще я направим, хора. Умната да играем. Аха. И дали ще го вземем? Не. Нямам оня. Като се издига много. Исках да пробвам оня хак трика. Но не мога. Защото нямам такова нещо. Трябва да се серя на късмета. О, не. Аз си кир! Майко мило! Плодям. Няма како. Нямам шанс. А какво става, бе? Ай, падай, бе. Дай. Още сме 29 човека, но мен ако не ме слагате, нали, по принцип казвам, смисъл. Goodbye. Не, бе! Ташак. Аз си кир. Не. Ако става, ей! Един човек няма. Добре, 12 куршума са много добре. И отиваме да направим световна крайненска война. 22 човека останаха. Що човек остана?
Коста нагоре, аз не знам. О, не! Не искам да умра, не искам да умра, не искам да умра, не искам. Вижте, Коста хора като удрям. Виждате ли? Не знам, хора. Как по дяволите умрях? Как по дяволите? По дяволите! Не знам, хора. Ай, не знам, по дяволите! Ако даря монитора нещо, не знам, коща не, майка ще ба, ей! И пусувам аз, хора, не знам. Феновете как ще пусувам, ей, малник. Ей, ще умирате, ще ла хакна, ей, да знаете. Ще идете бой, ей. Не да ме гледате, те. Ще играем стандов. CSD. Бя е Fortnite. Слава на Бога. Участи. Добре. Пускаме станда. Те много мразя. Ко? О, да, хора, ще си купим GTA 5. Нямам търпение, но... Май нямам... Не искам, хора. Искам да си купя... Мисля да си купя... Мисля... Да си купя FC20. FC20. Да, ще си я взема с FC26. Шеста. Мисля да си взема като на компютъра. Като на компютъра да си взема... Как беше? За компютъра, за компютъра да си взема GTA 6, но не знам дали ще поддържа. Докато ми мини главата. Охо, стрелят! Аз пак чакам да си избера отбор. Обей! Ой, Коста. Майко, тук много големи нерви. Да знаете, тук такви нерви, че вече не знам. Чувства съм По-леко. Ти няма да лягаш, че имаш си домашни. Какво да чупя? Дайте ми нещо. Дайте ми, ще чупя тази клавиатура. Заклевам се. Не заклевам.
Не, спирай. Тази игра не е. Че аз да не съм пуснал. Нищо, бе! Ко се става се тръгне? Айде, това беше от мен. Не беше. Чакайте да ви показвам това нещо. Какво прави? Всъщност, да знаете. Тъй се. Свободна. Тъй. Първа жугули. Не те разменем за жена. Жигули. Що пък? На жугулата става ли да вкараш? На жената става. Пак на жугулата. Къде ще вкараш на Аспухали? Пак на жената на мичата. Айде, пускай се свободна. Вижте колко прави. Аха! Жигули. Не те разменят за жена. Жигули. Друг път вибрира. Жигули. Ти си чул кола, Жигули. Айде, пак свободна. Старата. Жигули. Ето, виждате ли? Цялата информация, какво прави. Цак. Че да премена след. Тук не става. Има си тук бутон, обаче не знам защо не става. Так, сега. И сега фърляме на трофа. Да знаете, може да ме последвате тук в TikTok. Казвам се Митко Георгиев, Митко Долначета Георгиев, по-английски 7. Сега, так. По принцип, хора, отдавна не сме качихме на живо да сме. Който няма приятелка, има куче. Куче направо какво като прави приятелката ми? Нали бе? Дай лапчика. Браво. Голяма песен, поздравявам те, братне. От Варна. И те, хора, здравейте! Който иска може да влезе на живото ми в YouTube до 1 часа. Ще стоим, както ме виждате, тук ми е всичко, което е нужно. Тук малко, къде е, тук направим малко, тук буклуци, парфюми Жан-Пол, 2 Жан-Пол, Хармани, Мармани, Куламла, и сега, както не ми вярвате, пускаме се тук, чайте да намерим 500 500 плюс. Ето го. Влизаме. Так. Добре, влизаме. Так. Другите ги изтриваме. Сега, започни да търгуваш. Пробвай безплатен дом. Започни да търгуваш. Имейл, Google. Ето. Въведи паролата, забравяне на парола. Не си знам паролата, хора. Тук май стана лошо. Влизаме в акаунта ни.
Защо все пак не напуска в акаунта? Ей, тук имаме 200 000, ти няма да не пуснеш пък. Криптовалута. Какво? Дайте набързо да си направим един нов акаунт. Не. Че. Епа. Ще влизам от Фейсбук. Че. Шимпанзини, бананини. Шимпанзини, бананини. Няма да купувам сега, защото не искам да купувам. Искам да докажа на хората, че си имам такова нещо. Не. Това беше от мен, хора, и чо. Тук на клипчето казвам. Сега, хора, правим една снимка. Тири. Ало, ети харо, то дусми, то митрома, то мио. Какво? Те. 500 плюс. Топ. Ето се. Започни. Пробвай. Чай сега. Да си снимам и да ви показвам. После да ни кажеш, че всичко е фейк. При мен не. Тук пише. Ето. Както може да видите. Тук пише. Пробвайте безплатно. Аз ти пробвам. Започнете да търгувате още сега. Ето. Так. Влизам. Чакай. Не. Чакай. Ще се снимам. Чакай, после да не ми кажеш, че... Моля. Хоп, ето, правим сега. Клипче да ще направим. Ето, който не ми вярва, започни да търгуваш. Ето, пак който не ми вярва, влизам си с Фейсбук. Уисвия Митко. Нямаме, нали? Нямаме пари. Окей, нямаме пари. Сега аз тук се направих да не покаже пари, защото не искам хората да ми влизат, нали, американците да ми влизат. Тук си има специално нещо, което пише демо режим. Тук ако искате бяло, тук ако искате черно. Ама аз си искам черно. Аре, що ни ставаш? Добре, ето, сега можете да видите, че не лъжа. Хоп, ето тук всичко ми излиза. Колко парички имам? 200 000 лева. Ето сега ще купим. За 168 000 лева. Купи. Хоп. Вижте разделението. Отворете прозореца, позицията, за да предлагаш опция, което тук, що е окей. Окей. Правим тук Хикс-микс. Давам му 5 звезди. Look food. Окей. Тук сега купихме едно нещо за 1 милион и 100 228 13 стотинки. 44 000 лева имаме на разположение, което може да купим. Какво пише? Капитал. П. Мрежи. Налични. 10 049 4 и 46. Имаме в наличност. Но аз имам друга сметка
която и има 600 000 долара. На 3 сметки има по 200 000. На 3 сметки има по 200 000 долара, но това нещо не ме съзяга. Никой не трябва да разбере, аз съм си пуснал на живо, че да знаят. Нали? Аз тук си сливам. Имам 3 сметки. На 3 сметки има на 3 сметки и 200 000. 200 000 лева. Не 200 000 лева. Чакай, че тук нещо поудява. Аз имам на 3 сметки по 200 000, 600 000 долара. 600 000 долара колко пари струва? 1 200 000. Ако беше в евро, 1 200 000. Но в долар 944 000 няколко долара. Добре, тук паднахме. Няма никакъв проблем. На 530 000 долара, вижте хора, коста. Аре, кажете ми. Стойност! Дигнахме, хора. Дигнахме оборота. На 530 000 долара сме. Мах сила! Някой не ми справи. Тук се събираме. Ай, чао. $530 000. Затворене! Вамос! С най-голямата цена е в Германия с 24 милиона, но аз там сега ще пусна да си купая. Опа. Sorry, man. Legacy. Ами хора, това беше от мен и до... пусна. Айде да видим. Айде, виждайте. Виждайте, хора. Виждайте. Айде. Искам да видите. Сега. Продаваме в Германия на 3,7. Дават ни 45 000 евро. Стойност, тук да си съберем, и 88 880 и 207 000 евро ни дават. И тук стойност от 902 000 нали, евро. И имаме шанс да фаним 902 и 1 764 и 600 и няколко. Достъп за створи при запечаване. Не, пускам и каквото. Не, аз направих голяма грешка. Затвори. Чакай малко, чакай. Германия. Не, няма да купя. Ще продам, но ще направим тъй, че да не се дигне парите. Чакаме. Паднахме, дигнахме се с една стотинка нагоре, паднахме 24. Паднахме. Къде отиваш, Дорс? Къде отиваш? На ресторанта. Пак там? Да. Чакай, аз ще дойда. Ще баш ли?